Абе, беги, бе. Happy birthday to you. На три. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Честит рожден ден. Един път ставаш на 20 години, край. Но тук беше. На 20 години, верно. Един път. Става истина. Трябва да си много щастлив. Вече От тук нататък, като бъдеш върят годините, кой какво ще я прика? Не 30 годишнина. Кой какво ще я прика? 20 години са си 20 години. Няма. Той е най-хубавата лъжа. Той ги пали нещо. Ицо рече и отсече. Това е. Кой е било до днеска било, бе? Това е. Какво е било? Било до 20 години. Голямо и тя. От тук натам кур четвърти. Си ги запазиш. Куче четвърти, да. Много хубав клип. Няма, но това самата истина, бе. Що ли да го кръстиш? Що трябва да Откровението на Войчо. От тук натам кур четвърти. Айде, на здраве. Айде. Да ни е жив и здрав. Влади! Живи и здрави всички. Чакайте малко го няма. Айде, Vamos. Vamos, чики! Айде след. Здраве. Да, ще ти на здраве, ама ти. Да, не става. Хем да снимаш, хем да... После. Дай си ме красавица. Лапо. Пали трябва да задупило, бе. Айде, бе, Владимира, бе. Айде, ево тук да се чути. Готова работа. Я ще оправям кухнята и... Това ще оправим тази кухня, няма да оставим. Айде. Айде, живи и здрави. Здравей. Всички. Жив и здрав. И по-малко от глав. Нали? Сине. Здраве.